Добре, интересен ти. Аз такъв червен няма да видя никого и до края на играта и в плеер пиковете, дори да направя 20-23, каквото и да направя, няма да видя 90 плюс играч. Грешки. Не съм в лео форма, още не съм загрявал, майде. Боб Фирминио дебютира. Аре бе, аре бе, путка ти майчина, какво правим са бе, какво правим са бе, не съм натискал такова нещо бе, какво правиш бе? Естествено, Сидорф надбягва Алекс Телес, естествено, Алекс Телес 99 тичане е надбяган от Сидорф, естествено, ей, благодаря ти, велика игра си. Моите не могат да подадат един пас точен. Един точен пас нямат. Един точен пас! Играта си решава какво да става. Играта от първата минута почва. Гледай бе, тоя не може да си я спре, бе, бате, бе! Един не може да си я спре, другия 5 минути не мога да прави на крокета! Как да не се изнерви, бе? Баси скъпаната игра, батко! От първата минута, от първия матч го почваш и те бе в газа! Благодаря ти, ей! Благодаря ти! Ясен ми е резултата от матча преди да е... 20-та минута. Моите не могат. Един точен пас. Неговите са пресекли абсолютно всеки. Абсолютно всеки пас ми е пресечен. Няма значение кой подава. Няма значение 90-99 пас. Той е пресечен. Бобката Фирминио. Бобката Фирминио. Това трябваше да е пас към бобката за 2-0 да правим. И е реши, че е към БП.
Клер. Няма окей, номер 10. Я Бапе не можа. И бобката не успял за да я добави. Бобката фирми обаче е страшен. Мой да го направя, много ми хареса. Не съм правил този финт. Леонардиньо. Мисля, че ще рейдж. Фау. Сега за какво бави? Не знам за какво бавят тия хора. Разбиване. Бобката Фирминио на Олвър. Не ги харесвам това отборче, дето няма спечелят никога титла. Тука моя невероятен пропуск. Т.е. невероятна грешка. Добре, че той би с нечервено. А не подаде. Тука беше ли подал, отзад щеш да изскочи някой. Бях изнервил до крайен предел. И бобката. Лекичко, цак. Хладнокръвно. Там Роналдиньо си я цъка с бобката. И там булит му е даде, булит, да. Много хубав гол. Много хубав играч. Много ми хареса. Еми 5 от 5 започваме. Добър старт.
Това е за сега. Ело е, 5-5. По-късно още.